Обича да е голям професионалист. Има изключително много доста опит в копирайтинг, на евенти. Когато не работи, обича да пътува, разполагам като всички нас. Също така е любител на качествения тютюн, така че това със сигурност е нещо интересно за него. И в същото време е любител на финото изкуство. Обича Deep Purple и естествено незаменимия Джон Уот. И споделя техната философия за живот. Така че, моля, приветствайте Любомир Любомир. Марто каза най-важните неща, аз съм чуде какво мога да добавя. Освен, че... Айде, ще започнем пак подред. Копирайтър съм в Rocket Studio в Варна. Чудно място, с луди хора, обаче се получават хубави работи с време. Клиентите ни не мразят много в рамките на приличното, но пък ние гледаме да правим неща, които да са полезни за тях и забавни за нас. По принцип, трябваше да говоря след Оги, обаче Оги е кълпазанин и се измъкна, защото преди 10 поне не може да говоря правилно. А пък истината всъщност е, че хора да хранят паните в Лубинската градина, така че после като се замислих, наистина има някаква логика да чуете първо няколко думи за качественото съдържание и за копирайтинга, защото това е основата, върху която вече тези мили хора, които ще говорят след мене, ще си кажем техните приказки за оптимизацията. Т.е. ако няма съдържание, може да си оптимизираме само общи приказки, картинки и някой друго любителско видео на Памела Андерсон, примерно. Затова... Ето, да. Какъв хубаво ще съм избрал. Това съм аз, пак със същия каскет, разни други работи. От всичките тия неща, които между другото и Марто ми каза, дали по-добре от мене, последно време ми се налага да правя анализ на контент, което е много интересно, защото хората почнаха да се притесняват от това дали съдържанието на техните сайтове е подходящо. И като става въпрос за съдържание, има се предвид точно текстовото съдържание, съотнесено към самите потребители. Тук няма нищо общо с SEO и с всякакви такива оптимизации. Просто хората почнаха да се ориентират към това как клиентите четат, възприемат и как реагират съответно на техните текстове. Много са нещата. Ох, да, има накрая благодаря, така че мисля, че е време да започваме. И естествено ще стане въпрос за контента. Веднага бързам да направя уточнение, че под успешен контент не се разбира това съдържание, което ви харесва на вас или текстът е хубав. И това е малката тънка линия между копирайтинга и блогърството. Защото блогърите са тези мили хубави хора, които си пишат текстове, харесват си ги, хората им ги харесват. След 3-4-5 месеца те пак ги публикуват, хората пак ги харесват. И така става една голяма харесваница, мир и любов и все пак текстът си е хубав, но какво от това? От копирайтърска гледна точка не е въпросът текстът да е хубав, а текстът да върши работа на клиента. И тук е големия компромис, който се прави, защото когато се напише един текст, за контент, този текст има живот до толкова, доколкото клиента реши. До толкова, доколкото на него му върши нужда, до толкова, доколкото той откликва на някакви потребителски нужди и желания. Тоест, вие можете написали перфектния текст, искате да се огледате докато сега цветове и два-три дена след това, но клиента ви казва, този текст вече не ви интереса, не ми върши работа и край. Никакви права не може да имате върху текста, колкото и да е хубаво. Но все пак, като говорим за хубави текстове и за успешното съдържание като основа на оптимизацията, успешно съдържание е това, което кара вашите потребители, хората, които влизат и четат вашия сайт, независимо дали са влезли предумишлено или случайно, вашите текстове трябва да ги накарат да предприемат това действие, което целите от тях да купят, да ползват, да се гласуват, да се абонират. Само този критерий е единствен за доброто съдържание. Нищо друго няма никакво значение. Текстът може да е лош, но да има въздействие върху клиентите. И съответно една дефиниция за контент, която се, между другото, е обща. Според института по
копирайтинг, който е, що бъде единствената световна структура, която се занимава с копирайтинг като цяло, в чистия му вид. Под контент се разбира съдържание, което е базирано онлайн, което има достатъчно ясно послание в себе си, но и все пак носи някаква полза. Тоест, съдържание, което е ориентирано към потребителя на 100%. Тук веднага отварям една скоба и ви казвам, че стане ли дума за ключови думи, а по-нататък ще стане, тук говорим за ключови думи, които са насочени само единствено и 100% към потребителя. Никакво друго значение няма думите, които пишете, когато създавате контент. Само в чистия си текстови, той трябва да ориентира към потребителя, да атакува неговите отношения, да го провокира, да ползва или съответно има случаи, в които между другото може да провокирате и да не ползва нещо. Така. И отдолу целта, когато създавате съдържание, е да го пишете по такъв начин, че то да е що-годе универсално. Тоест, един текст, който е средно статистически от 300 думи, да кажем, в съдържанието за определен бутон на сайта, трябва да може по такъв начин да бъде композиран, че един абзац от него да може да носи достатъчно малка единица послание и да съдържа в себе си същия той призив към действие, или така да би ми казал на ланески, call to action, в себе си, за да може от един абзац потребителя да може да получи достатъчно минимално количество информация, да знае как да процедира нататък. Това е едно хубаво нещо, ловя го 3 дена и го правих още 2. Това е периодичната таблица на контента. Тези от вас, които не са спали часовете по химия, за разлика от мене, се спомня, че Ломоносов е сънувал неговата периодична таблица на химичните елементи, като се събуди, тя е била избистрена в съзнанието. За съжаление, аз като сънувам, винаги е резултат от 3-4-5 чаши вино и не можах да го сънувам, а не седнах и го мислех и въобще взето са... Имаше и съветване от други хора. Значи това е типовете контент, които се появяват онлайн, някои от тях се офлайн. Сега веднага ето ги поясненията. Сега ще върна пак естествено. 16 са общо типовете съдържания, които са ориентирани по вид, по големина и по въздействието, което имат. В горната част на таблицата са елементите, които имат най-кратък живот. Това са принтовете и постингите. Тоест, те са най-краткотрайни, появяват се навсякъде. Пишат се лесно, въздействат бързо, но никога не търсете особен смисъл и не акцентирате на тях като качествено съдържание, за да могат те да повлияят достатъчно. Тоест те по-скоро трябва със своеобразна препратка към по-големите по обем типове съдържания. Така елементите отляво ще ги видим пак. Те се появяват също навсякъде, са по-масови, докато в дясната част на таблицата са по-стандартни. Ето ви пак. Твитовете, нюзлетъри, прес-релиз, това са нещата, които по принцип се появяват най-често. Всеки от нас ги получава, не малка част от нас ги създават. Те са абсолютно информационни носители. Там призив към действие почти липсва или той по-скоро пренасочва към основното съдържание, като веб-страницата, артикъл, пост и така нататък. От малките цифри отгоре са броя на думите и съответно на вебинара са 60 минути дължината и на видеото също е средно-петата дължина за видео, което съдържа достатъчно базова информация, за да може да бъде част от едно съдържание хубаво. Така че скоро време се очаква да се появят и нови изразни средства, т.е. живот и здраве, тази таблица може би ще се разраства. Но сега на сега това е достатъчно покриват като разнообразие всички видове съдържания, които могат да се появят по вашия сайт и които могат да въздействат на потребителя, да го накарат да предприеме така желаното действие от вас. Така, как се създава качествено съдържание? Качественото съдържание всъщност представлява само по себе си добро описание на продукта и услугата, която презентирате вие по вашите сайтове. Добро е това съдържание, което има резултат. Т.е. вие винаги може да измерите текста, който сте написали във вашите сайтове, дали съответно предизвиква това желание от клиента да го купи.
и съответно и действието, което е по-важно от желанието, защото ако предлагате продукт, който е прекален скъп, желание има, финансова възможност не е толкова голяма. Поне 65%, мисля, че процентът е по-голям. Но да кажем 65% от съдържанието продава продукта. Защо? Защото съдържанието и в част, и в по-общо казано копирайтинга създава първоначалната представа за продукта. Тоест, огромен процент от продуктите, които ние виждаме на живо, преди това сме ги видяли по сайтове, по реклами, по брошури, флайери и така нататък. Ние получаваме първото впечатление от продукта не на живо, а чрез посредник, който до голяма степен е рекламен текст и съответно видеото или изображение. Един добър рекламен текст може да продаде продукта на вас, преди да сте го видяли на живо. Тук има друг проблем и нерядко съм се сблъскал с него. Прекалено хубав текст за прекалено лош продукт. Тоест човека чете и ни чудеси, как т.е. ти мог прави само дето и кафе не прави, отива и не му прави кафе. Но да кажем като цяло, че релевантният текст на съдържанието и съответствено с характеристиките на продукта е една много успешна комбинация. Това е нещо, мисля, че вече го казах, но до нека не пречи да се повтарят някои от нещата. Завършека call to action, пренаречене на мегаланиански договор, или призива към действие, е основната разлика, която отличава рекламния текст и съответно текста, който е в контента, от всички останали видове текстове, независимо дали са хайко, литература, дори реклама, която не съдържа в себе си това чудо, призива към действие. Той кара клиента да предприеме. Купи, поръчай, абонирай се. Това нещо е завършека вече на целия текст и носи есенцията неговата. Основните проценти на различните компоненти са ясни. Заглавието в рекламния текст е голяма работа. Той е страшно подценявано, но едно добро заглавие може да продаде текста без дори да се чете текста надолу. Тоест, правете нещо, което много малко хора го казват навсякъде. Дори да имате текстове в различните бутони на вашите сайтове, слагайте им заглавия. Бутона за нас. Няма за какво, ние сме млад екип, дълго више нови дърва на такива неща. Сложете заглавия. Ние сме някакви си. Или клиента е прав, докато не е седнал. Няма никакво значение какво ще бъдете, но заглавие. Заглавието винаги привлича потребителски интерес и ви осигурява първите 10 секунди внимание, които ще накарат да се прочете текста додолу и да се предприеме съответното действие. Това също е много важно. Пак мой любим институт е програмите, естествено. Вече под заглавията са другото скрито оръжие на доброто съдържание, защото те разчупват текста. Когато имам поръчка да пиша примерно стандартен текст от 500 думи и клиента очаква да получи 500 думи, направо написани една по друга като, не знам, някакъв роман на Балзак. И като ви някакъв текст, който се шари с някакви подзаглавия, интересни, разчупени, срухнали, той почва, ама той сега стигне до първия абзац, че прочете ли човека втория. И ако му е харесал първи, ще прочете втория. Разчупвайте текста, гледайте на съдържанието като нещо, което е светло. То трябва да няма силотата на стандартния литературен текст. И всичките тези неща, плюс призива на края, който е много важен, ще ви създадат едно съдържание, което ще бъде любопитно, ще бъде полезно, ще дава най-важните характеристики на продукта. И съответно, вие сте готови съвсем спокойно да го презентирате и да очаквате много добра потребителска реакция. Ето един весел пример от един сайт, който призива към действие го има на 4 различни места. Vote, Subscribe, Follow, Play. Различни видове, които ви карат да предприемете действие. Не са на... Както виждате, това са банери, не са текстове, но смисълът е същия. Тоест, вместо тия хора да напишат гласувайте за нашия сайт или абонирайте се, те атакуват визуално и клиента реагира по много позитивен начин и съответно, респективно, върши това нещо, което го подканва. В
тъй наречения призив към действие, може да вкарвате бонуси, лимитирани количества, намаления, всякакви такива неща, които биха накарали клиента да увеличи желанието си да ползва вашата услуга или да купи вашия продукт. Там посланието трябва да е абсолютно ясно. 2-3 думи, които са есенцията на целия рекламен текст. И атакувате точно по начин, по който може и да е груб, може дори да е в различен стил целият ви текст, но там смисълът е, че няма колебания. Купи сега или ще бъдеш неудачник. Ела сега и стани член на клуба на богатите, известните, хората с бради, хората без бради и така нататък. Да си изтъкам времето. Така. Една хубава таблица, която не е нещо много оригинално, но това е списък на това как и кога и какво съдържание добре да се публикува. Веднага бързам да направя уточнението, че това е една много, много обща таблица и по-скоро осреднена. Но съдържанието, което може да публикувате във вашия сайт или съответно във всичките социални мрежи, където сте навързани, имате на присъствие, върви от дневно, седмично, месечно, 4 месеца, полугодие и една година. Като съответно нещата са повече от ясни и вие до голяма степен може би ги правите, ежедневно се публикува текст във Facebook или в Twitter или новина в потока, като ежедневните публикации, ако се върнем на таблицата, те имат най-кратък живот, затова трябва това нещо да се прави периодично. Тоест не може да публикувате един път и да чакате след 3-4 дена хората продължат да обръщат внимание на това, което сте сложили. Съответно, във всяка една по-нататъчна цифра, нещата стават все по-сериозни и съдържанието става все по-обедно, респективно той има по-дълъг живот. Снимки в галерия на седмица, публикация в блога, съответно малко се чудих дали да сложа TV радио спот всяка седмица, но се оказа, че има сайтове, които го правят. Тоест те са дори едно-две изречения да бъдат, някакъв спот такъв много приятен, на 7 или 10 дена. А Facebook приложенията, въпреки че се правят бавно, ако се пуснат по формата на игри, конкурси, по специално приложение, мисля, че седмица е един доста удачен период за участие и съответно обратна връзка. Месечните публикации също са важни, защото те ви предлагат една изграждане на един по-дълготраен имидж чрез съдържание в очите на вашите реципиенти. Тоест, стремете се наистина да имате мнение на някой външен експерт или дори да е известна личност, която да кажа някой добра дума за продукта или за услугата, която предлагат, и хората вярват на авторитети. Те ги следват. И затова, ако се върнем по-назад в заглавието, даже да продавате шампуан за 1,50 в селския Хоремак, ако напишете Анджелина Джоли, също ползва този шампуан, колкото и да е абсурдно, вярвайте ли това нещо ще продава. Естествено, Анджелина Джоли Халхабер се няма, че Хоремак има такъв шампуан, с лайкучка или индрише, примерно, но това няма никакво значение. Хората вярват на авторитети, никога не го забравяйте. И се стремете да пръщате мнението на експерти или на лидери на мнение, за да могат те със своя тежест да подкрепят характеристиките на вашия продукт или услуга. Вече от там нататък на 4 месеца се получава достатъчно добър период да сложи някаква инфографика, нов PDF, като сега тук, ако говорим вече за стоки, които са оборотни или за сезонни услуги, това е перфектният вариант и е достатъчно добро време да направите разнообразна връзка със следващия период или съответно да създадете един имидж на компания, която се движи и е актуална. Принт брошура или събитие с цел трафик към сайта е на полугодие. Това между другото е много странен период. Наистина се чуе дали той да присъства. Но организирането на събитие, което естествено офлайн, може да се направи онлайн, което ще носи популярност и трафик към сайта, трябва да бъде написано и разработено поредица от няколко текста, дори платени публикации. И на половин година потребителския интерес рязко нараства. И това не е нова статистика, а нараства, защото хората през 5-6 месеца се оказва, че почват да търсят
нова визия, нов имидж за себе си. И ако вие предлагате нещо такова, едно такова съобразно обновяване, мисля, че няма да имате никакъв проблем да си осигурите един доста значителен трафик към сайта. Съответно, на една година, или да кажем максимум на 15 месеца, е удачно да направите сериозна промяна в контента на вашия сайт. Включително, ако сте по-склонни да рискувате, пренаписване изцяло на всичките ви текстове, при условие, че сайта ви е популярен, вие сте дейни в бизнеса, имате фенове, които следят, те биха да реагирали много позитивно на едно пренаписано съдържание, като съответно под ново съдържание, естествено се има предвид съдържание, което е релевантно с дейността, която развивате, но просто по нов начин казани нещата, с които вие се занимавате. Дори философията на фирмата, дори ценностите, които изповядвате, добре, днес на това нещо получава много добър отклик. И съответно някаква голяма игра или след като сайта ви вече навършил 12-15 месеца, замислете се за неговата мобилна версия, ако сте направили по-доброто, да го направите още в началото. От гледна точка на съдържанието, цялата тази таблица или поредица от цифри, която не би му е свързана само с изграждането на текстово съдържание. Тук вече може, всеки един експерт може да се допълня нещата, той от негова гледна точка може да ги развие, наистина, защото някои от нещата са офлайн, други са онлайн. Но така иначе, копирайтинг е част от цялата маркетинг кампания на вашата фирма, така че съвсем спокойно може да съберете двама-трима човека, има ли тъкнете и мене като копирайтер, естествено, за да седим и направим един и такъв календар, който наистина много помага и няма как да не увеличи трафика, защото това е общо взето всичкото, с което разполагате. Малко пауза, че се разприказах наистина. Това са няколко вида на челябинските копирайтери. Сега ние си имаме тук перничани в Русия. Челябински е руският Перник. Там наистина има една школа от 10 на копирайтер, които са адски дейни и вършат страхотна работа. Те са толкова железни, че изпращат текст на клиента, дори преди той да има време да се изпрати задание. Другото е, че дават успеваемост на текстовете 150% уникалност. После ефективността е 777%. Между другото, оригиналният текст това е превод. Оригиналният текст беше 666, ама някак си. Особено към края на света не са вързани много. И по-нататък челябинските копирайтери са толкова жени, че изкарат пари дори от текстове, които клиентът е учил. Или започва да се индексира с няколко думи, сега това за чек норис, нямаш как за чек норис. Трябваше да присъства. Между другото, с Оби си говорихме, мисля, наскоро за руската школа, че те наистина имат фриленсърска копирайтерска школа, която е много, много голяма. И там нещата много добре вървят. Като цяло те дори разработват софтуери за проверка на уникалност на текстовете, който се интересува, после ще ви кажа. Наистина са много вътни, лесни са, сега трябва да познавате руски, няма как, но може да проверявате уникалност на текста, думи, които залагате за ключови в съдържанието, колко пъти се повтарят. Това са основните неща, включително на така важната проверка на уникалност на текста, може да видите дали вашия текст не са появил на 15-30 места някъде, от някоя злодейска ръка, ако приемам. Добре, не се смяхте на това, значи продължавам нататък. Има няколко техники за успешен контент. И те не са никак сложни. Всеки от вас като авто на съдържание, дори да не авто на съдържание, мисля, че мога да ги, може да ги научи и да ги практикува. Когато създавате послание, свързано с продукта, винаги го повтаряйте по няколко пъти в текста. Не много, 2-3. Но не пропускайте да изтъкнете, че вашия продукт е по-различен, по-нов, по-зелен и ще върши по-добра работа. Не се ограничавайте само с едно изказване на характеристиките на продукта, защото клиентът има това весело свойство да забравя. Респективно читателя също го има това. Напомняйте постоянно във всички текстове, кога по-деликатно, кога по-агресивно, че вашия продукт е нов, различен, по-добър и най-вече правилният. Единственият правилен продукт за клиента и ако той в момента не го вземе,
ще последва съдбата на майте малко по-рано от всички други хора. Причината защо? Доброто съдържание дава отговора на въпроса защо. Клиента винаги, дори без да знае, се задава този въпрос, когато се изправи срещу вашето съдържание на сайта, той търси причината защо. Защо мога да ползвам този продукт? Защо да не го ползвам? Защо да го ползвам, той ще ми реши някакъв проблем. Давайте отговора. Предугаждайте въпросите, които клиентите биха задали за вашия продукт и направо задавайте отговор. Така се изграждате едно много голямо доверие към вас като хора, които не просто предлагат, а хора, които знаят, познават клиента и издигате продукта си на ново ниво и със сигурност ще го различите. Ще бъде различен от тези на конкуренцията. Преди малко стана въпрос, че трябва да повтаряте призива си за продукта, но гледайте тези послания и призиви да бъдат релевантни. Тоест, един път, когато направите обращение към клиента с цел той да ви обърне внимание и да акцентирате върху вашия продукт, продължете в текста по същия начин, със същия стил, т.е. гледайте да има съгласуване. Когато седне да прочете вашето съдържание, независимо дали е в сайт, дали е в брошура, флайер, няма никакво значение, дори на радиоспот. Трябва да звучи монолитно, т.е. продукта трябва вече да създава един пълен образ в съзнанието на потребителя и този образ да е хомогенен, а не да е малко разпърцафърца на потребителя, което има. Давайте примери. Това също е много важна техника в успешно съдържание. Хората е вероятно примери. Сега, любимата ми рекламна кампания по телевизията е тази на Cosmotist. Много пъти се става въпрос и ще продължи да ми любимата. Защо? Защото цялата реклама се гради върху примери. Сложи Cosmotist-ка, вече мога да кляха. Сложи Cosmotist-ка, купай градината. Сложи Cosmotist-ка, имам още двама внуци. Цялата тази работа с примерите е много важно, защото хората интуитивно се отъждествяват с героя на клипа. Всички големи реклами са с хора, които правят нещо, това са хора обикновени. И когато гледаме тая реклама, ние се отъждествяваме с героя, казваме, щом той може, мога и аз. Най-вече за внуците. Сравненията. Сравненията са една много важна категория, винаги давайте сравнения, но само когато са от полза на вашия продукт. Когато сте нови на пазара, особено в ниша, която е много конкурентна, примерно да кажем недвижими имоти. Ето сега ми хрумна. Преди вас има 8745 компании, които продават абсолютно също нещо, което и вие. Какво сравнение да използвате да се отличите от тях? Примерно нашите брокери са с по-дълги крака. Ето и сравнение, което е във ваша полза. Те са по-добри професионалисти. Ние познаваме пазара по-добре. Сравненията винаги трябва да водят към вашия продукт, но сега да не бъдат за сметка на другите, естествено. Мисля, че този тип реклама беше забранена. Показване на проблема. Това също е много важно, защото хората, освен от любопитство, втората причина, поради която биха влезли във вашия сайт, е защото имат някакъв проблем, очакват в сайта да намерят разрешение за него. Имам проблем с мухава, търся препарат против мухава. Имам проблем с тъщата, търся пушка. Тоест, бъдете готови да давате решения, когато показвате проблема, без да се, колкото и да е неприятен, без да се стремите да го заобикаляте или да говорите доказателно, защото хората нямат време за завоалиране на навици, а проблемът е конкретен, той е належащ. Затова може да започнете на прав въпрос. Боли ли крака, предлагаме ли еди кой си продукт или лекарство. Показването на проблема не се възприема като агресивност, въпреки че доскоро съм говорил с клиенти, които се опасяват точно от това. Показването на проблема ви дава едно разбиране от страна на потребителите, че вие мислите за тях. И съответно нашето съдържание ще е много по-успешно и по-лесно направо да. Ще бъде вашия продукт възприеман. Копирайтингът е лъжа. Копирайтингът е лъжа, защото той обещава едно безоблачно, светло-сиво. Искам да кажа и слънчево небе и херовимчета, които пърхат около вас в момента, в който купите този продукт. Естествено всички знаем, че това не е така, а се пише с целта да може да се продава бързо. Когато все пак създавате
един образ на клиента, който живота му би се променил естествено, винаги само единствено към по-добро, закупили вашия продукт, се стремете много-много да не сте поклонници на барон Мюнхгаузен. Тоест, обяснете, че продукта ще помогне, но няма да го отърве, примерно, от тъщата. Той просто помага. Помага до толкова, доколкото има нужда да помогне. Тогава съдържанието ми ще се възприеме като полезно и необходимо, не като лъжовно и обещаващо много по-добри бъдещи дни, отколкото всъщност могат да се ползват с този продукт. Има една много интересна характеристика в клиентите и в читателите, в потребителите на вашия сайт. Това е на всички нас го има, че хората обичат да са част от много. Те са част от общност и това нещо е присъствало винаги